Град Кюстендил е един от най-древните и гостоприемни градове в България. Има своята 8000-на история и двувековна градска традиция. Наричат го овощната градина на България, град на художниците, а също място докоснато от боговете. Планини и равнини, реки и езера правят природната картина толкова красива и живописна, че няма начин пътника, отбил се тук, да не се завърне отново. Много са нещата, с които е известен града. С това, че е един от първите 5 зелени градове в България и държи второто място по чистота на въздуха. Хората тук са изключително гостоприемни. Известни са уникалните лековити минерални извори, древните паметници на културата. Градът се слави и с запазени традиции от старо време, но и със съвременни красиви празници. Такива са празника на плодородието, на който се представят към 200 сорта ябълки. Панагия – въздигане на хляба, който всяка година се провежда при църкви и параклиси, наречени на Света Богородица. Пролетния празник – изборна девойка Кюстендилска пролет, като символ на младостта и пролетните надежди. И още един празник от най-обичаните – това е празникът на черешата. Този плод си остава предвестника на лятото и един от символите на този плодороден край с хиляди декари черешови насъждения. Не случайно, преди повече от век, град Кюстендил получава званието «Майка на българското овощарство». На този ден се представя мащабна изложба-конкурс на различни видове череши, отглеждани от земеделците в района, но също така вкусни черешови пити, кексове, черешово сладко и сиропи. Празникът започва от ранна сутрин на площада пред общината, където се събират хиляди хора от района и много гости от страната и чужбина. Стопаните от района вече са подредили своите щандове, оттрупани с толкова плодове и красиви плодови пана, някои от които истински произведения на изкуството. От ранна сутрин духовият оркестър на града се грижи за доброто настроение на всички нас. Демонстрацията на стари занаяти също е неизменна част от програмата. Всички очакват с нетърпение конкурса за най-едра череша, най-атрактивно вешало и най-красив черешов щанд. Голям интерес предизвиква и състезанието по надяждане с череши с парични награди за първите три места. На празника се представят повече от 100 сорта череши от ръководството на Института по земеделие в Кюстендил. Специална комисия оценява най-вкусните плодове и специалитети, а наградите винаги са повод за гордост сред производителите. Няма как човешкото сърце да не се зарадва на толкова усмивки, гостоприемност, изобилие и весел глъч. И със сигурност най-забавно е за малките, които са дейни участници в празника и на които в този район задължително се предават древните традиции от поколение на поколение. Тези прекрасни, талантливи деца активно участват и в фолклорните състави от района, които са част от основната програма на празника. Музикалните изпълнения на повече от 30 ансамбъла правят празника още по-емоционален.
Обичайно на тези празници присъстват и представители на парламента, правителството, на висшето духовенство, както и делегации от Министерствата на земеделието на Словения, Чехия, Латвия, Румъния, Хърватия, Русия и Китай. Грижовното и креативно общинско ръководство организира безплатни туристически обиколки и посещения на древния акропол над града. Късноантичната и средновековна крепост Хисарлъка, акрополът на Пауталия, е разположен над Кюстендил. Построена е в края на 4-ти, началото на 5-ти век и е разрушена от османските завоеватели през 15-ти век. Разкритите археологически паметници от няколко епохи определят крепостта като една от най-значимите на територията на България. Много са паметниците на културата, древните църкви и манастири в района, които трябва на всяка цена да видите. Тук ще ви запознаем само с една уникална църква, най-старата запазена в Кюстендил и цяла Югозападна България. Построена през средновековието, 10-11 век, църквата Свети Георги е паметник на културата с голяма археологическа, художествена и историческа стойност. Има предположения, че тук се намира гробът на българския цар Михаил Шишман, убит в битката при Велбъщ през 1330 година. През 19 век храмът е частично разрушен от турците, а през 1881-1882 година е възстановен. Стенописите му датират от 12-14 век и 15-16 век. Днес църквата е един от 100-те национални туристически обекта. Енергията тук е особена, а в двора на църквата се чувстваш като в земния рай. Римските терми са един от най-интересните паметници от римската епоха в българските земи и безспорен символ на град Кюстендил. Намират се в централната част на града. Изградени са през 2-3 век след Христа и са част от голям комплекс – Асклепион. Петият по големина в Европа с предполагаема площ около 3000 квадратни метра. В древността наричали Кюстендил Пауталия – градът на изворите. По римско време, курортът Улпия Пауталия е бил най-голямото място за лечение, почивка и развлечения на високопоставените римски войни. Термалните води в Кюстендил са уникални по структура и съдържание на минерални елементи. Водата е чиста, безцветна, с приятен вкус и мирис на сероводород, с лека концентрация на минерали. Специалистите казват, че извори с такава висока стойност има само на 15 места по света. Изключителните лечебни качества повлияват лечението на редица гинекологични заболявания, в това число репродуктивни проблеми при жени, заболявания на опорно-двигателния апарат, неврологични, кожни и други заболявания. През юни 2015 година в Кюстендил е открит поредния хотел с център за рехабилитация, възстановяване и спа. Той носи името на града и е в подножието на лесопарк Хисарлъка, откъдето бликат 40 термални минерални извора. Центърът предлага различни терапевтични програми за подобряване състоянието на човешкото здраве. Масажи, спа-ритуали, процедури с минерална вода, джакузи, сауна, фитонцидна баня. Стаите са елегантни, уютни и с изглед към планината, а кухнята на ресторанта предлага вкусни местни специалитети. Късно вечерта на централния площад в Кюстендил се провежда заключителния концерт на този хубав празник. В него всяка година участва по един световно известен изпълнител или група, като Глен Хюс, Джон Лоутън, Сребърни криле, Бяло дугме, Андрея Баника, Хари Матахари и други. Тази година гост-изпълнителка е първата европейска певица, която надхвърли 1 милиард гледания в YouTube. Певицата Инна.
Yeah.